Виж ли борбата за кокала, какво нещо е, Дори? Го изпусна. Оле-ле! Обаче виж, натисна. Сезал. Мата, какво става? Оле-ле! Легнала не може да го дъвчи. Татко, ела. Мата. Това пусто кокълче сладко вее. Зато и не... Дърпа е възела. Будалечка. Ох, Боже. Иска да го размръши. Como, Mata? Hã? Дори, това ти беше наградата от Куклин. Аз наградите не можах нищо да разбера. Наградата ми беше сито. Сито? Да, такова ми се падна. Сито. Чакай, Яврово ли бях на първо място? И колко парична ли? Това е наградата? Ментално. Ментално. Ако била парична, нищо не съм разбрала. Но той други работи не могат да се разберат, да ти кажа. Ай се. Не, но е така. За жалост. Тук ми е работата, иначе. Не, не чул, не видял. Винаги. Това е съвет от мен. Вземи винаги. Толкова поне му оставиха да